Онлайн търговията вече е мъртва, но не защото e-кома не работи, а защото бизнес модела с продаване на китайски бокуци от Alibaba вече не работи. Всички сме чували схемата как намираш продукт в Alibaba, пускаш Facebook реклами и започваш да печаташ пари. В 2026 обаче случая не е такъв. Вече придобиването на клиенти във Facebook е доста по-скъпо, достига до 15-20 евро на клиент. И ако ти му продадеш веднъж, но клиента не повтори поръчката си, защото продуктът ти е китайски и е бокулки, не става и не е доволен, няма как да очакваш печалба. Истинския e-com, който обаче работи в днешно време, е това да създадеш легитимен бранд, който продава продукти със стойност, качествени продукти, които хората биха използвали ежедневно и биха се връщали при теб няколкократно. И всъщност печалбата може да не идва от първата поръчка, но тя идва при втората, третата, дори десетата. Буквално в нашите брандове има клиенти, които поръчват над 30 пъти вече. Така че те съветвам да не слушаш всичките гурута, които ти казват, че онлайн търговията е най-лесното нещо и просто търсиш продукт в Alibaba и го продаваш и пускаш Facebook реклами, а търси истински стойностни продукти, които хората биха си купували отново и отново и дори продукти, които може би ти би използвал. Ако ти е интересно и искаш още полезни съвети за това как да изградиш дългосрочен бранд в България, може да ни последваш.